Днес екипът на Code Health стана част от заключителна конференция на програмата Сигурна среда успяващи деца, въвеждане в различните форми на алтернативна грижа на подход за работа с деца, съобразен с преживяна травма, създадена от SOS Детски селища България. Гледайте! Ръце. Добре. Добре. Да, даваме ли си сметка всъщност едно толкова нормално нещо, когато си лягаме вечер, че всъщност си лягаме в уюта на нашето легло, чувстваме се в безопасност, знаем, че нищо лошо няма да ни се случи, но знаем, че има и деца, които си лягат с не това чувство. Второто твърдение. Имате човек до себе си, който ви подкрепя. Добре, малко повече вдигнати ръце, това е добре. Това е добре. Да, да, много е важно, нали? Това е една от нашите общочовешки нужди, нужди от приятелство, от компания, от взаимност. А може ли да си представим какво се случва с чувствата, емоцията на децата, които нямат човек до себе си, който ги подкрепя? Или пък обратното, какво се случва с децата, които имат човек до себе си, който ги подкрепя? Какъв тласък напред това им дава в трудни ситуации да се справят, знаеки, че имат някой зад себе си? При мен е Нина Тодорова, ръководител SOS Обучителен център. Здравейте, много ми е приятно да ви видя на това събитие. И съм изключително впечатлена от всички хора, които са днес на пресконференцията и начина, по който се отнасяте към децата, които за съжаление са принудени да живеят сами. Как вие всъщност започнахте работата си в SOS Детски селища? О, много интересен въпрос, изненадахте ме с него. Ами аз като обучител, това е моята работа, бях канена много често от екипа на SOS Детски селища да провеждам обучение за тях. И така опознах приемните родители, възпитателите, които се грижат в семейните домове. Впоследствие самия екип ме покани да стана част от тях, така че така се случи с мене в моя професионален план. Тази работа обаче е специфична, тук освен да сте добър психолог, трябва задължително да сте и добър човек, за да могат да се случват нещата. Имало ли е случай, в който обаче сте си казвали, не до тук съм, спирам да работя това и да правя това, което правя? Не е имало при мен такъв случай, но е имало кризи. Тогава, когато моите деца са ми казвали, мамо, стига с тая социална работа, иди да работиш за пари. Това са точните думи на моите синове. Тогава съм се замислила, нали, какво давам на децата си и какво те получават от мен като родител. Но всеки успех на едно дете в грижа зарежда толкова много, че човек се чувства изпълнен с успеха на децата, за които се грижим. А в момента ние се намираме на заключителната конференция «Сигурна среда, успяващи деца». Как се случи този проект? Как решихте да го създадете? Ако не ме лъже паметта, 2 години вече той работи. Това е финала. И каква е основната цел, която сте си поставили? Все пак темата е свързана с травмата. Това е проблем не само за децата, които растат без родители, а и за всички нас. Как се справят те с това? Ние сме част от голямото международно семейство на SOS Детски селища, което развива дейност в 136 страни по целия свят. Така че международната организация беше тази, която инициира и покани страните, които биха искали да се включат в един такъв голям международен проект. За нас темата за травмоориентираната грижа е изключително важна, защото ние всекидневно срещаме травмата и искаме да се чувстваме овластени да работим с децата по най-добрия начин. Това ни мотивира и това ни даде сили в тези 2 години, които изключително бяха предизвикателни с пандемията, да намерим най-добрия начин да стигнем до професионалистите.
Получихме много добри обратни връзки от тях. Получихме зареждаща емоция, така че сега с още по-голям ентусиазъм ще продължим да работим по травма-ориентирана грижа. А в предварителния ни разговор, който проведохме с вас, вие ми споменахте, че част от проекта е младежката експертна група, в която са включени деца, които са били част от тази система и са живели в тези жилища, имат много пряк контакт с цялата ситуация. Как ви помогнаха те и каква беше тяхната гледна точка? Колко по-различна от вашата или напротив мислите в една посока? Благодаря ви за този въпрос. Участието на децата е изключително важно за екипа на СОС Детски селища. Ние слушаме децата и се опитваме да ги подкрепяме всекидневно в техния живот. Тази експертна младежка група от млади хора, които вече са излезли от грижа, всъщност ни даде техния поглед към преживяната травма. Не всяко дете е изживяло по един и същи начин травмата. Това, което те ни разказаха, техните очаквания от хората, които са се грижили, техните спомени, подкрепата, която са получили и всъщност целият техен опит, който беше споделен в рамките на обученията, е нещо безценно. И в крайна сметка, нашето усилие е за тях. Те да се чувстват подкрепени и с най-добри чувства към тях, така че когато те казват да, това, което правите е добро, нас не мотивира. Или пък, тук малко бъркате. Една трета от децата заявяват, че не са създали в алтернативна грижа, че не са създали такава доверителна връзка. Това е много. Аз смятам, че това е много. Това са много деца. И на финала на нашия разговор, докато слушах презентацията, която изнесохте вие, представяйки проекта Сигурна среда, успяващи деца, направи ми впечатление последното нещо, което казахте за препоръките, свързани с проекта. Кои са тези препоръки и към кой искате да ги отправите, за да се случат наистина нещата и да тръгнат те в най-правилната посока? В много широк план тези препоръки са насочени към цялата професионална общност, отговорна за закрилата на детето в България. И все пак на първо място фокуса е към държавната власт, държавните политики. Все още нямаме стратегия за детето. Местните власти, които са заедно с нас днес тук, към тях са насочени. И те не са критични. Ние сме заедно с тях, ние подкрепяме, така че ние също ще споделяме ресурси с тях в името на това да постигнем травма-ориентирана грижа. Много ви благодаря за този разговор. Ние също ви пожелаваме успех в начинанието, с което сте се захванали. И като здравна телевизия ще сме съпричастни към всичко, което се случва при вас и ще отразяваме наистина процеса на развитие и как се развивате напред и нагоре. Благодаря ви. Благодаря и аз. При мен са Ренета Пунзарова и Андрей Гъдев, част от младежката експертна група към проекта Сигурна среда, успяващи деца. Здравейте, младежи! Как сте? Радвам се да видя такива прекрасни млади хора на това място. Хора, които имат не много лека съдба, но всъщност успели да я преживеят и в момента да са реализирани хора. С какво се занимаваш ти в момента? Здравейте, казвам се Андрей, както вече разбрахме. Работя в град Пещера в една фирма, която прави антибиотици за животни. Здравейте, аз съм Ренета. В момента уча в Великотърновския университет със специалност информатика, трети курс. И също така работя в момента на една бензиностанция като касиер. Както споменах в моя анонс, вие сте част от младежката експертна група. Смятате ли, че това, което направи организация SOS Детски селища, именно да ви даде шанса на вас като хора, която сте преминали през тази система и най-добре знаете какво се случва в нея, да имате право да кажете своето мнение, за да се вземе най-правилното решение за децата от тук нататък? Да, смятам, че е правилно, тъй като детският глас е изключително важен. Аз съм също за и много се радвам, че съм част от този проект, тъй като го приемам лично за себе си и също така успявам да помогна на други хора, които имат сходна съдба като моята.
Аз съм убедена, че темата на самата конференцията е травмата и последиците от нея, как да се справим от нея. С нея сигурна съм, че във вашия живот вие сте минали през, не ми се мисли чак какви изпитания, преживели сте много травми. Как едно малко дете може да се справи с травмата, без да има родител до себе си? Първото, което не е грижа, внимание, да бъде чуто. Те са изключително много фактори, но най-основното е да бъде чуто и подкрепено. За мен на първо място може би да попадне на правилното място и в правилната среда. Мога да предложа последно сега ЕСО детска селища България. В домовете работят хора, специалисти, които работят с тях, обгрижват ги, им дават вниманието, от което имат нужда, помагат им с травмата и имат подход към нея, как да се справят с нея, да преодолеят травмата. Така че, това ли е според вас формулата за успех и да се случват наистина нещата по най-правилния начин? Да. Да. Пожелавам ви много успех от тук нататък. А вие ще продължите ли, след като ти завършиш информатика, ти се реализираш успешно в работата си, ще продължите ли обаче да помагате на SOS детски селища и на всички тези кампании, които те провеждат? Разбира се. Даже мисля да запиша нещо детско право. Определено ще продължа. Страхотно, пожелавам ви успех и се надявам да помогнете на много млади хора като вас, които са били в същата ситуация, да изглеждат като вас, защото вие изглеждате умни, интелигентни млади хора, които имат амбиция, цел и желание да се развиват. Благодаря ви. И аз. И ние благодаря.